Кой мете флашове, ей? Кой мата флашове? Ти да не си раса в джунглата, така говориш, бе. Ай на лока са всичките! Този говори като някаква бабка. Ай, купи си мозък и деградира от тука, бе. Мина един скочен на токсик. Абе, какви са те флашове, къде ги метате, бе? О, аз съм твоите. Аре бе, човек, някой да го кикне това. Ай, мокни, бе, майка! Няма мини, няма. Добре бе, момчета, ай мокни ти, бе. Аре! Ей, шматка моква, бе. Пробит. Стига си алкохол, бе, човек. Ай, чао, пичове, трябва да уча по химия. Четири пише. Тихо е, мокнете бе. Говори български. Къв си ти бе? Аз съм ти, бе. Човек. Късти е! Бегията ли сте? Не. Пеките си! Ай, май стае. Аро, пичи ги ние! Ай, моче. Че! Ай, моче. Малки му скра. Карма! Кай е помяра? Стига да с по-мъкни, бе, човек. Къде си е Китай? Ти връз ти флашки, бе. А добре, Египция. Ай, мъкни, бе, момче. Ако метиш още една флашка, ще бана вече. Ай, чакам те! Една година. Ей го с флашката, бе. Ей го, мет с флашки. Пак мет флашки. Глей го. Как са хипи? Чу се мене да ме флашки, не пътите пак. Ми дай пробва. Кума бамбаже! Кума бамбаже! Ко правиш ти? Колай пе, ти към се! Ало, чакам! Ко правиш там горе с този дигъл, бе, брат? Помниш ли бе? Ох, маля, брат, пак то. Брат, то с колко акаунта има? Какво ще кажа, маня? Какво говориш, бе? Късти! Де ми какъв съм аз? Късти! Баба ти съм. Не ми си! Тя ми грацис! Не, ще се научи. Банна ли ма този? Цялата банда. За 1400 минути. Чая зареждам и сега ще вляза и сега ще... Дай, чомчета, дайте, убийте ги! Убийте ги! Аре! Аре, убийте ги! Аре, убийте ги! Маня, защо караш сега вляза с другия акаунт да ти пръсна всичко? Аре! Тусках да хилиш. Бати тролера ето.